и прекратяват там производството. Връщат го тук, но на базата си остава там. Сега ето тук отцепиха жилището, те не живеят тук. Аз се казвам Васил Малчев. На кой етаж живееш? Следващия, четвъртия. Един етаж над тях. Един етаж над тях. Да нищи на моето дереже. При тебе смърди отвратително, както при всички останали. Как не? И започнаха. Вентилатори има вътре. От време на време бучи. Проблем, дето големи права, нещо не можем да се оправиме. Толкова 20 години. Его заключи човека и тук само може да влезе, как се казва пристава, този, който може да влезе, Служител? Прокурор. Прокурор. Само с прокурор може да се влиза. Гори се нещо. Знаеш ли, служета го използват за това. Вътре са сега. Тук са. Как разбирате, че вътре се гори нещо? Аз живея през козета, има шахта вентилационна до покрива. Как да го разбирам? И се гори нещо вътре. Непрекъснато. И най-после така да ми дойде да си кажа... А защо толкова време не казахте? Вижте, страхлива работа. Две жени тук са отговорнички и ги подхвърлят.